Здравейте, кулинари! Ще ви покажа един десерт, който се приготвя много лесно. Рецептата е много стара. Вероятно това е първия десерт, който съм направила през живота си. Руло с лукум. Въпреки че всичко става много лесно, има важни стъпки, които не бива да изпускате. Затова гледайте внимателно, без да превъртате. Започвам като в дълбок съд изсипвам 4 яйца. Добавям 125 грама кристална захар. Добавям 1 чайна лъжичка ванилова захар и щипка сол. Всичко това разбивам с помощта на миксер на ниски обороти. Не е нужно да се получава пяна. Това руло не е сухо, получава се сочно, а ако може да издържите до следващия ден, става още по-вкусно. Но съм сигурна, че това няма как да се случи. Към тази смес добавям 115 грама брашно, но преди това към брашното добавям 5 грама бак пулвер. Разбърквам брашното и бак пулвера с помощта на малка лъжичка. Когато двата продукта се смесят, ги изсипвам към яйчената смес. Отново разбърквам с миксера съвсем за кратко, колкото да се смесят всички продукти. Готово! Това е тавата от моята фурна. Моята фурна е малко по-голяма и тавата ми е с размери 42 на 32 см. Затова, когато заглаждам сместа, се старая да направя правоъгълник, който не достига до стените на моята тава. Но ако вашата фурна е със стандартни размери, запълнете тавичката. Става лесно. Получава се пласт с дебелина около 1 см. Ето какво правя. Пека блата на 180 градуса и вентилатор в предварително затоплена фурна 9 минути. Не го препичайте и задължително го наблюдавайте. Не се отдалечавайте. Ако го препечете, има вероятност да се напука след това. Ето го и готовия блат. Мекичък. Така трябва да бъде. Краищата не трябва да са загорели. Това е важно. Обръщам блата с хартията нагоре и внимателно я отлепвам върху памучна кърпа. Става лесно, не е трудно. Изрязвам краищата с остър нож. Тези крайчета не ги изхвърляйте, с тях може да украсите друг сладкиш или пък просто да си ги похапнете. Те са много вкусни. Бъдете внимателни с ножа. Все пак не искате да изхвърлите кърпата след това. С помощта на кърпата навивам рулото. Не стягайте много. Оставям го за 1 час да се охлади. А сега в тиган нарязвам 140 грама лукум. Винаги си купувам цветен, защото стои по-красиво след като се среже рулото. Нарязвам по този начин. Няма друг вариант. Така е най-лесно. Слагам тигана на котлона на ниска степен. Добавям 170 мл вода, обикновена вода. Това е пълнежа за рулото. След около 3-4 минути е готов. Получава се консистенция на гъста супа. Не се отдалечавайте, от време на време може да разбърквате.
Това е вече охладеното руло. Развивам съвсем внимателно, без да го пречупвам. Краищата остават леко навити. Покривам блата с разтопения лукум. Разпределям сместа навсякъде. Лесно е. Ако всичко до тук ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за моя канал. Натиснете и камбанката. По този начин отново ще бъдем пак заедно. А за да не загубите рецептата, може да я споделите с приятели. Ако знаете как ухае, това руло е много вкусно. Задължително трябва да го направите. Доставете си удоволствие. Зарадвайте вашите близки и приятели. Отново завивам. Поставям рулото на дъска и за по-хубав външен вид отрязвам двата края. Те са за готвача. Думите тук вече са излишни. Прехвърлям рулото в красива чиния и поръсвам с пудра захар за разкош. Трябва да се изчака малко, но заради вас ще опитам. Много сочно, много красиво и много вкусно. Няма как да го опиша. Вкусна прегръдка. Разделям се с вас и ви желая приятен апетит!